паркинг някакъв, разреши паркинг, затворен. Паркинг с бензиностанция. Десет адреса разтварваш тук. Виж какъв тъпунгер, разреши. Качил едно Мерседес, че смарт го качил, разреши отгоре на пътната помощ, разреши, на грувата и на смартчето отгоре, разреши, аварийните му светят. Аре, ще караш ли, бе? Превишавате ограничението на скоростта. Аз. Мане, действай. Добре, тук съм. Аз съм със слушалките на ухото и само се пресягам на гърдите и натискам копче. Няма проблем. Колкото да... Искаш да го чуеш, да му се обада, разеш на Иван. На Иван разеше буркана. Би го вижда. Да, чо, днеска на Иван му било разеше ден да прави 2 курса. Кой той е? Какви курсове и какви тук стенограми разеше прехвърлям от единия на другия? Някой ще ме светне ли за какво става въпрос? Няма GPS сигнал. Добре, тя там разеше край него калабалък сигурно. То младо момче, него му полага му са, никато не можем вече, ни чорбаджиите сме те обременени, а пък нали знаеш фразата, уморен хуй върши работа, ма кахарен не. Голямо напрежение, бе, дай, мама, да. Тук разреши, тръгни спри. Добре, сега движим пак. Какво кажеш на мъжата, чуя, Данче? Да, тук да дадеш под мостовите сме вече. Сега смята лъжа, лъжа. И да сме, ама не сме. Да, ама то и темата, докато излезем на единицата, то не е друг проблем. Не, пак вървим, бе. Вай, много пращи разреши, дай пак. Аз праща ли, бе? Не, той като натисне трубката пращим аз дали му праща да е като... Аз натисна трубката. Те как ме чуваш сега? Айде, отивай да прави салат. Аз съм тук, звънка е после. Добре! Майко! Добре! Дай! Чува са. Хубаво, брат. Айде отиде се прави салата, се чува после. Айде.
Да, там някакво смущение правиш. Ако искаш, дай ти в дясното копче, дето натисни стрелката на нагоре за втори канал. Тук чуваш ли ме сега? Тук ли се? Сега къде сме по-наблизо, чуваме ли се? Тук ли се?